Култур Шок идват в София на 4 март с всичките си огнени хитове и с новия си албум, озаглавен Найн, за 9-я рожден ден на Радио Тангра Мега Рок. Тотална лудница в клуб Mixtape 5 с участието и на легендите Control. Вземи бързо своя билет от мрежата на Eventim. Не пропускай 4 март. Култур Шок и Control на живо на рождения ден на първото рок радио в България. Тангра Мега Рок. Тангра Мега Рок.